Ало, Блажо, разбираш, че аз съм, да. Слушай, извини, малко се задържах. Застанах тук от тази сградата, ще на папенша, не ли? Така, да купам едно станче, разбираш, и тия извънредните. Да. От тия прекрасните беше са, така. Ако слагаш да бех се разположен за шопинг и на тебе да ти вземем едно станче. А? Слушай, идам, извини, молим те, тръгнувам сега и ке возам с бързина малко по-голема от предпишаната, разбираш. Айде, довага модно, айде. Ало, Блажо, Абе, идам, слушай. Аз сменил си локация, дек си сега? Да, у Панария съм. Тук бе Влашо карши Буняковец, ще плочки сакам да взимам. Че именям тия дома към мене ще да. Тоест капаница ще бива тука. А ти докай си? Довагам модна возам. Заебават ме семафорите цяло време, факите цървено, разбираш. Тебе чекам дали плочки да взимам, дали мервер да взимам. Не ме заебавай сега тук 2 сата чекам. Шопа семафорите. Ай по-бързе, моля ти се. Кажах ти от икол, нема семафор цяло време, возам с бързина по-голема от пропишената. Що сакаш? Идам довагам, айде. Пат цървено, разбираш. Ай, мора да се сконцентрирам. Ай, извини, айде, чао. Дай богати, никой динар го поздрави да ти дае. Амри бега, разбираш, гледаш ти, Блажа ме чека тук на семафори и спозаглавих там богати, към само теб. 10 динара липче да си купа сиромащия, богати, го поздрави жена, деца, да те сака Амри бега, там разбираш, човекът чекаме 2 сата, ке ме оттепа там, разбираш, касна му, айде. Богати, ако неки за мене, дай за Снежка 100 денари, за бебета, бе, не за мене. Айде. Ай, над за детето, разбираш, айде. Лили, Кой това там, го разбираш, поздрави айде, да ти айде. даде, бе, ти Снежка за здрави Амри, да си нема го давай носиш. детето. С здрави да си служиш, Дето на го сватба съм- да играме. Ги детето ми го остави, разбираш, оде бъде тук. Абе, молим те, не. Абе, ви сте режимско новинарство, не бе, заеме, како можете да... Ди режимска, ди знаеш ли колкав ти рашия, бе, дес пе као вас рекла, казала само тука ќе пишуете. Кој бе рекла казала? Па кој рекла Ама казала? само казала, она се јавила, казала и зеле луѓето не пишале, жо. Како кај да сте се јавила и казала, да го сте јавила и казала тука. Па кајва се јавуват политичарите и ви викат воа пиште, ноа не пиште. Слушай бе, дие има бе осет, бе, 10 за диба бе. Доста бе, ти чекай тамо. Дие има осет, нека вас само ги напаѓате нашите уредници ова. Мислиш само тоа го интересират луѓето. А бе, они сакат да напишат, да рече бе, зашто Владо Јаневски Ви знаеш си какви сте бе? Ка вие досадниот, такви сте досадни, никој не ме чита. Знаеш ли дека Владо Јаневски нема да иде на Бирмиге, зашто тоа не напишете? Како бе нема да иде? Па нема да иде на Бирмиге. Варо, Варо, зошто? овој Григор Копров и купил сите карти, ке носи 5-60 души од тука онака што немаат. Изгледа сака да добие прва награда од публика. Ај. Озбилно ти каже. Ајмо, дневник Вечер нова изоте. Македонија. Не може да стигнам, разбираш. Пат цървено, разбираш. Батка, това е сосмица као за тебе, душу дала гледа. Знаеш како треба, разбираш. ќе ти стои на саат од джам, а? Не треба, Батка, фала, ајде. 100 марки ја ти раситнам? Може да 100 марона, ај давај, ај давај. може. Абе давај, свират овие, може. еве. Само по-скоро, разбираш, Стари, по-скоро зелено ке се упаля, бе, разбираш. Сега, бе, сега. Абе, по-скоро, бе, разбираш, бе. Ај, бегај, бегај, бегај. Парите, бе, разбираш. Не. Ке му оттепа Блажо, разбираш. Ајде, молам главата надвор. О, ти бре, разбираш. Не бе гајле, не бе гајле. Бе, шо ме правиш така, разбираш? На другиот вода. Бе, не ме остави така, разбираш. Види го! Дек си до сега бе, разбираш, тук те чекам 2 сата. Шо е това бе? Това е белото циганче, Блажо, разбираш. А това шо ти е таква глава? Това.
Абе ти знаеш ли семафорите, що се дешава? Застанам на червено, де ми добавя, вика, дай малко главата вонка извади я. И аз я вадам, кога взема шампон, динга, виж що ме направи, разбираш. Оти не ти я изплави главата. Оти не ми я сплави, да. И аз му викам, Моти, он ми вика, кидаш стане на нареден семафор, колегата там ки ти изплаве, одам блажа трите наредни семафора на зелено ги футах. Оставам, не знам и аз как ти обясна веки и не знам дали ки ме разбереш, разбираш. Ай сега да купуеме вамо плочки. Оти дозволюйте вака бе, секој да ти ја мие главата. K15!